Приятелите ми са добре. Просто са били изтощени. Биби, Редбърд, Батвинг, Бъф. Къде е Бам? Опа! Пранк, не можем да вземем Бат компютъра, докато не махнем всички от пещерата. О, стига! Той е просто една кола. Ще се справим с него без усилия. Злодеи, аз се кълна в правдата, че ще съжалявате. Сега е време да раздам един много заслужен пердах. Чакай! Да не казваш да ги атакуваме с твоя бат, разбиваш таран? Твоят подход е много забавен, Адам. Но не знам дали сега ще стане. Те са твърде много. Нека опитаме с моя начин. Добре, става. Ще направя своето ново батаранг за въртане, за поваляне на множество злодеи. И може да се получи. Внимавай, момче. Съгласни сме. Ще влезем в пещерата и ще спрем Бам заедно. Кажете кой е за. Ха! Стойте на място, злодеи! Твоят план беше лош! Благодаря, че дойде при нас. Така ти много ни улесни. О, не! Вече няма кой да ни спре да вземем бат компютъра! Предай се, заблуден престъпник! Какво ли си имаме тук? Това е стар и грохнал Батмобил! Обещайте ми, че ще се предадете на служителите на реда. Какво? Тоест на полицията? Няма шанс! Тези двамата никъде няма да ходят! Изглежда и двата ни плана бяха лоши. Плениха ни! Не съм съгласен с теб, младеж. Фантастично! Нека и аз! Право на теб, момче! Към пещерата! Чакай малко, Адам! Само двама сме и по-отделно се провалихме. Но може би, ако съчетаем своите хватки, ще успеем. И аз си мислех същото. Ще се закача и ще се завъртя, а пък твоят бат-таран ще ги катапултира. По мой сигнал. Сега! Да! Малко ще ми липсват Батвилс. Да вземем бат-компютъра ще бъде твърде лесно сега. Предай се, заблуден престъп. А? О, пак ли ти? Мислех, че... Злодей, не си мислете, че ще ви се размине. Дай му рок, Адам! Дължа ти извинение, младежо. Не, аз ти го дължа. Мо беше прав. Научих много от теб, Адам. Научих, че методът е без значение. Най-важното е съдействието. Не бих искал никой друг до себе си в тази непрестанна битка срещу злото. Нито пък аз, стари момко.